момичета, кажете ми, как стана така, че пак сте 3? Знаете ли, треньор Аби, Алекса ни напусна. Да, тя се върна във футболния отбор. Сигурно приятелките й се е подтикнали към това. Така и не успях да се обвържа с нея, но вероятно е за добро. Предстои ни състезание, а вие сте 3. Най-силният отбор и непълен. Треньор Аби, може да направим селекция отново и да намерим момиче. Да беше толкова лесно. Просто постоянно се натъкваме на предатели. А как при Фрокс всичко е както трябва? Те постоянно са заедно. При вас всичко е объркано. Треньор Аби, мога ли да ви кажа и аз? Не са виновни момичетата. Просто в отбора винаги има една, която постоянно е предателка. Все още не сме намерили подходящото момиче. Всичко, което не се случва, е за добро. Сигурна съм, че скоро ще намерим и четвърта участничка, която винаги ще бъде с нас. Аз не съм сигурна. Във вашия екип винаги има проблеми. Да започваме тренировките. П-О-Б-Е-Д-А. Победа! Бъни са най-добрите! По-високо! П-О-Б-Е-Д-А. Победа! Бъни са най-добрите! Що какао? Има нови понички с нов вкус. Искате ли? Карина, искаш ли нещо? Не. А какво искаш? Искам онова. Искаш бисквитка ли? Не, искам онова. Какво искаш? Онова! Карина, може да наричаш нещата с истинските им имена. Карина? Искам прасенцето, което е близо до сламките. Какво? Моля, опаковайте прасенцето. Карина, това е подарък от Айс. Не се продава. Къде е химикалката? Не вярно! Всичко се продава. Купи ми прасето. Но не се продава. Това ми е подарък от Айс. Не го продавам. Успокой се, Пица. Продаваме го. Хиледарка. Казах ти, че всичко се продава. Купи го. Прасе за хиледарка? Не. Томас! Ще се върнем. Айс, какво говориш? Няма да го продадем нито за 1000, нито за 10 000. Пица, не разбираш ли? Ако го продадем за 1000, ще ти купят 10 от тях. Да, добре. Просто това е специално. Нищо специално. Обикновено плашено прасе. Здравей, личен дневник. Какво? Личен дневник? О, колко сладко. Ран има личен дневник. Като момиче. Днес аз... Жабе, какво толкова? Момиче и момче могат да имат личен дневник. Не, нищо. Просто толкова странно. За първи път среща момче, което да си води личен дневник. Ха-ха-ха, колко смешно. Жаби, можете да стоите и да се смеете. Днес съм в страхотно настроение. Вашето лате за губеняци. Благодаря, Пица! И не забравяйте да платите. Винаги плащаме. Вчера сте пили лате и не сте го платили. Момчета, наистина плащайте. Жалко, че нашите момчета бягат и не плащат за поръчката. Патрик, имаш ли дребни? Сега ще потърся. Пикс са готини. Най-добрите. Сега Пикс ги чака успех. Пикс дойдоха. Защо всички места са заети? Озари, дръпнете се. Какво е това? Това е Алекса. Тя напусна екипа на Бъни. Това е всичко. Бъни са отново 3. И това е готино. Неудачници, глухи ли сте? Дойдоха, Пикс. Озари, преместете се. И ако не се махнем, тогава какво? Сега ще започнат да мрънкат. Се получи. Накратко, момичета, стига с тези паради. Да седнем въгъла. Няма да седя в въгъла. Обичам да сядам по средата. Ако не мръднете сега, няма да стане нищо от вас. Какво мрънкат? Вие да не сте решили, че командвате тук или какво? Въпреки, че не харесвам неудачниците, сега съм изцяло на тяхна страна. Личен дневник. Сега стоя в кафенето и тук започва разправием. Прасетата и неудачниците не искат да делят един диван. Неудачници! Вие сте упорити! Добре, момичета, не издържам повече. Айс, пица, карбонара за мен. Дима, изложихме се заради теб! Лорен, не ме интересува къде ще стоя. Слушайте, свине, споделете една тайна. Как махнаха Алекса от отбора на Бъни? Слушай, кръства жабо! Свинете не издават тайни. За нас какао. Момичета, чухте ли? Просто съм в шок от треньорката Аби. Чухте ли я как ни крещя? Тя изкрещя, сякаш вината е наша. Нека крещи на нейната Алекса. Момичета, вие избрахте Алекса за отбора. Отговорността е ваша, особено върху теб, Даяна, като капитан на отбора. Талисман! Вижте какво е направила с униформата. Не, тя луда ли е? Това е пълно неуважение към нас, мажоретките Бъни. Тази Алекса поне да си беше изправила униформата преди да напусне екипа ни. Момичета, защо нямаме късмет? Защо при нас постоянно се случват някакви каши? Момичета, искате ли да разберете? Не! Аз също не искам. По-добре да започнем да търсим нова мажоретка. Изобщо не мога да разбера. Бях влюбен до уши в нея.
Влюбен. Добре, момичета, не се разстройвайте. Ние сме силни. Можем да се справим. Готини сме. Ние сме най-добрите. Бъни! Печелят всичко. Талисман? Съгласен съм. Бъни са най-добрите! Момичета, да не се бавим и да започнем селекцията днес. Не, Талисман. Ще започнем селекцията веднага. Ще изпратя гласово съобщение до училищната група. Днес провеждаме селекция за четвърта мажоретка в отбора на Бъни. Кой ще дойде да ни покаже уменията си? Кой иска да стане част от нас? Най-готините момичета в това училище. Изпрати го, Даяна. Изпратих го. Ако не намерим четвъртия участник от училище, ще търсим из целия град. А ако не я намерим и в града, ще търсим в друга държава. Вау, в настроение сте, момичета. Разбира се, Талисман. Винаги най-добро за екипът на Бъни. Даяна, почти половината училище хареса гласовото ти съобщение. Това е страхотно. Да се приготвим. Учителю Майк, тези тетрадки едва ги събрахме от 12-ти клас. Сигурна съм, че там няма нищо интересно. Да, проверихме тези есета. Нищо. Благодаря ви, момичета. Едва ми остава време да проверя всичко. Вижте, гласово съобщение от Даяна. Изпратено до училищната група. Днес провеждаме селекция за четвърта мажоретка в отбора на Бъни. Кой ще дойде да ни покаже уменията си? Кой иска да стане част от нас? Най-готините момичета в това училище. Това е шанс да се върна в екипа на Бъни. Момичета, Бъни пак ли са в беда? Да, учителю Майк. Проблеми, защото нас ни няма там. Лейла, това е шанс. Бягай. Момичета, аз исках да съберете тетрадките от 11-ти клас. Пак суетене. Бъни отново са в суматохата. Не ми пука. Присъствието им не е важно. Горките момичета сигурно се чувстват толкова зле в момента. Няма значение. Важното е, че ние сме добре. Да! Момчета, готови ли сте за състезанието? Винаги сме готови. На състезанието трябва да покажем, че сме най-готините. Ще го покажем на всички! Апа, Бъни написаха нещо в групата. Може би са изпратили баскетболисти, отивайте в съблекалнята. Може би! Днес провеждаме селекция за четвърта мажоретка в отбора на Бъни. Кой ще дойде да ни покаже уменията си? Кой иска да стане част от нас? Най-готините момичета в това училище. Момичетата отново имат проблеми, а ние дори не знаем. Защо Бъни са винаги в беда? Кой е напуснал Бъни? Мисля, че е тази змия Алекса. Никога не съм я харесвал. Спри, защо Алекса? Може би Настя. Тя също е проблемна момиче. Не трябва да се възмущаваме. Трябва да отидем и да подкрепим момичетата. Сега им е трудно. Трудно е за Даяна. Тя е капитанът на отбора. Хора, за какво стоим? Хайде наистина да подкрепим момичетата. Чуда се, коя е изгонена от отбора. Настя или Алекса? Не се тревожи, Ромео. Ако Настя я няма, ще се обвържаш с Алекса. А ако Алекса си е тръгнала, ще се обвържаш с нас. Не спорете. Сега момичетата ще кажат всичко. Днес провеждаме селекция за четвърта мажоретка в отбора на Бъни. Кой ще дойде да ни покаже уменията си? Кой иска да стане част от нас? Най-готините момичета в това училище. Това е! Определено ще отида на тази селекция и ще стана част от мажоретките Бъни! Залина, остави тази идея. Не, Костя, ще отида и ще стана част от мажоретките. Здравейте, зомбите! Не трябва ли да сте на втория етаж? Правилно, да. Махайте се, баскетболисти! Сестра, вярвам в теб и те подкрепям. Залина не се вписва в отбора на Бъни. Всички там са толкова дребни. Костя, съгласен съм. Залина, не си за тях. Изобщо. Закат, млъкни! Ако Залина стане мажоретка от Бъни, ние ще бъдем в това училище като всички останали. И тя ще се застъпва за нас. Какъв мъж си? Едно момиче ли трябва да прави всичко за теб? Костя, тихо, тихо! Момчета, лесно е да стана като тях! Съмнявате ли се в Залина? Залина, сладка, не бъдете смешни. Слушай, Закат, ела тук. Казах ти да не закачаш Залина. Всъщност, казвам истината. Слушай, Закат, само обиждаш. Костя ще те победи. Момчета, Залина отдавна искаше да стане сладурка като тях. Аз умея всичко това. Ще видите как Залина ще се преобрази. Да не криеш нещо от мен. Никога не съм искал приятелката ми да е като тях. Костя, ела до тоалетната да се преоблека. Залина, какво става с теб? Откъде Залина има толкова розови неща? Залина иска да стане сладорана. Залина, сладорана ще е смешно. Няма да е смешно. Ще бъде яко. Да, ще бъде яко. Браво, сестро. Момчета, помислете. Залина ще бъде Бъни. Това е просто мечта. Така, момичета, при селекцията ще гледаме само професионализма. Ще гледаме кой ще скача и ще се движи най-добре.
Какво имате предвид? А ако има футболистки и тях ли ще вземете? Настя, футболистките са си футболистки. Имаме нужда от мажоретки. Трудно, момичета. Ще трябва да избираме, защото в нашето училище няма подходящи варианти. Да, Настя, няма да е лесно, но трябва да изберем нова мажоретка, защото следващата седмица има състезание. Ако не я намерим, ще скачаме трите на състезанието. Момичета, трябва да намерим четвърта мажоретка. Обязателно! Момичета, знаем всичко. Значи Алекса ви е напуснала. Да, тя не беше тази, за която се представяше. Още едно глупаво момиче. Да, момичета, всичко е тъжно при вас. Тя дойде в нашия отбор в името на популярността. Нищо друго освен това не я интересуваше. Нито приятелството, нито мажоретките, нито отбора. Скъпа, винаги да подкрепям. Тимур, не е необходимо. Да прегръщаш Даяна не е необходимо. Днес е селекцията. Ще търсим заместник на Алекса. И тази футболистка вече не съществува за нас. Да, момичета, подкрепяме ви напълно. Настя, какво ще правиш днес след подбора? Момчета, заети сме. Няма нужда да ни питате. Здравейте, баскетболисти. Даяна, чувам, че имаш проблеми. Учителю Майк, и вие вече знаете новините. Цялото училище тича наоколо и се суети. Всеки иска да се присъедини към вашия екип. Учителю Майк, оставете ги да тичат и да се суетят. Ние няма да влезем в този час. Ще правим селекция. Хайде, момичета, късмет. Благодарим! Тимур, ти в часа. Ще взема една бързо лате. Аз съм с него. Леле, момичета, ако мажоретките ме вземат, ще е много яко. Ще разтърся помпоните. Жули, няма да те вземат. Ти си твърде висока. Да, Жужа, а ти си твърде нисичка. Момичета, сигурна съм, че ще избират според това кой как се движи най-добре. Аз съм най-добрата от всички вас. Бъни са супер! Най-добрите от всички! Нашите бъни ги чака успех! Момичета, ще ходите ли на подбора? Ще ви разочаровам. Никой от вас няма да бъде взета. Слушай ти, пираня такава! Няма да ни обезсърчаваш да станем мажоретки! В групата ясно се казва, че всеки може да участва в селекцията. Така че аз ще отида и ще покажа уменията си. Жужа, мога само да ти пожелая успех, но няма да те вземат за мажоретка. А ти, с рижевата коса, не сгъвай колене, когато се навеждаш. Не можеш да бъдеш мажоретка. Това мнение. А мнението на изгонената изобщо не ме интересува. Б-О-Б-Е-Д-А! Победа! Яна, трябва да ти кажа нещо. Лела, и аз трябва да ти кажа нещо. Разбираш ли, че ако ме вземат в отбора, най-вероятно приятелството ни ще приключи? Да, Лела, но разбираш ли, че най-вероятно аз ще вляза в отбора? Ще ми простиш ли? Какво искаш да кажеш, Лела? Това е борба, скъпа. Добре, значи ще има борба между нас. Костя, как мислиш? Неочаквано, рисковано, но ти отива. Да! Сигурна съм, че когато бъни ме видят, веднага ще ме вземат в отбора си. Надявам се. Костя, последни щрихи. Залина, защо смесваш различни аромати? Костя, искам да изненадам мажоретките бъни. Момичета, защо се бавихте толкова? Треньор Аби, тук сме. Можем да започнем селекцията. Време е. Надявам се, днес да имаме късмет. Само, момичета, моля ви, не правете грешка този път. Този път аз съм тук. И подборът ще е сериозен. Добре, кога ще започне? Ако нещо се случи, нали помните? Аз влизам първа. Ще започне, когато нейно величество Даяна ни повика. Давай треньорката, Аби! Не викайте, може би вече решават кой ще е победителят. Да, и ясно е, че не разбирате нищо от спорт. Знаеш ли, Лела, изглеждаш като истински плъх. Наистина ли, Яна? Да, Лела, аз съм малък плъх. А ти си истински плъх. Защо всички са за селекцията? Чуда се, коя ще стане мажоретка бъни. Мога да кажа, че всички са тук за нищо. Само една ще спечели. Най-добрата, единствената. Коя е последната? Новата мажоретка. Запознайте се с нея. Имам конкурент в категорията за тегло ли? Жули, не се притеснявай, ти си най-добрата. Тя като цяло е зомби. Да, разпознахте. Ти си зомби. Слушайте всички, тя беше капитан на отбор Зебри, така че напразно сте тук. Тя е професионалист. Казах аз, че не трябва да са тук. Не мога да разбера защо всички дрънкате. Зомбите, успокойте се! Жужа, ще успееш! Ние също сме поканени на прослушване. Никой няма да мине прослушването, освен мен. Карина! Мой рете, повикаха ме. Пожелай ми късмет. Успех, Карина! И така, Карина, приятелката на Томас. Тя говори много бавно. Да видим как ще скача. Карина, покажи какво можеш. Може би разтягане, шпагат. Разтягане и шпагат ще покажа след месец. Веднага щом се присъединя към вашия екип. Сега гледайте танца. П-О-Б-Е-Д-А. Победа! Бъни,
са най-добрите! Боже мой! Първата вече е провал. Карина, извикай следващата. Какво? Не минах ли? Идеална съм за екипа ви. Какво беше това? Тя дори не се е подготвила. Да, освен това се притеснявам, че няма да намерим участничка от нашето училище. На селекцията са и плъховете. Яна! Привет! Помните ли ме? Нека взема помпоните. Някога Яна беше в нашия отбор. Ще видим. Може би все още си спомня нещо от мажоретките. Надявам се поне ти да си се подготвила. Винаги съм готова. П-О-Б-Е-Д-А! Победа! Бъни са супер! Успехът е с тях. Нашите бъни ги чака успех. Подготвила се. Благодаря ти, Яна. Извикай приятелката си плъх. Какво? Лейла ли? Слушайте, бъни, в случай, че не минавам, моля, не взимайте Лейла в екипа си. Тя ще ви създава толкова много проблеми. Моля ви. Шокирана съм. А те са най-добри приятелки. Какво приятелство могат да имат плъховете? Добре, следващата. Лейла! Почти съм в отбора, а ти не си. Яна, знам как можеш да лъжеш. Лейла също беше в нашия екип. Лейла, разбрах, че си бившата мажоретка на Бъни. Покажи ни нещо страхотно. Разбира се, не помня всичко, защото тренировките бяха отдавна, но имам много умна глава и във всички състезания мога да объркам всеки съперник. Мръсните трикове са моето нещо. Страхотно, Лейла. Хайде, покажи ни какво помниш. П-О-Б-Е-Д-А. Победа! Бъни са най-добрите. Лейла, какво ти става с гласа? Преди викаше по-силно. Добре, хайде следващата. Ще си изгубя търпението. Момичета, помислете, защото вас много хора ви настройват. Аз мога да се заяждам с тях. Ой, самата мис Пакост. Такава ли беше в отбора? Да, треньор Аби, затова тя напусна. Тя много обича пакостите. И така, момичета. Следващите са Жули и Жужа. Момичета, ще прослушаме всички. Добре. Жули и Жужа. Не разбирам, Жужа, защо бяхме поканени заедно? Сигурно им трябват две участнички. Ще сме ние. Готино! Жужа, да вървим! Да тръгваме! Нервна съм. Не се притеснявай, те нямат шанс. Никой няма шанс, освен мен. Защо си толкова уверена? Да не си там! Не, аз ще бъда последна, след всички вас. Нека мажоретките бъни се посмеят на този цирк. Подяволите, Жужа, ти танцува много зле. Ти си изпъчи дългия крак и ме подведе. Вежди, не минахме. Патрик, сега никога няма да бъда мажоретка. Казах ви, сега е последната, няма да мине и аз ще отида. О, Боже мой! Какво е това? Има ново момиче в нашето училище ли? Не, това е приятелката на Костя. Залина. Момичета, много се е постарала. Обърнете внимание на външния вид. Тя прилича на вас. О, Залина, аз дори не те познах. Къде е зелената ти коса? Добре, треньор Аби, нека да видим представянето й. Момичета, но не можем да имаме зомби в нашия отбор. Бъни, аз нямам собствен отбор, но мога да стана част от вас. Сега ще ви покажа какво мога. П-О-Б-Е-Д-А. Победа! Бъни са най-добрите! Да, момичета, поне се постара. Да, тя се е преоблякла дори. Залина мила, а ти каква си била? Бях капитан на зебрите. Зебрите са супер! Зебрите са най-добрите! Зебрите са непобедими! Истински срам. Залина, по-добре ти да останеш капитан на зебрите. Съжалявам, Залина. Божичко. Не ви ли хареса? Просто не гледахте внимателно. Това е защото съм зомби. Не мога ли да стана мажоретка? Това е, момичета. Не избрахме мажоретка. Казах, че ще бъде трудно да стане в това училище. Здравейте! Мери е готова да се върне в отбора на Бъни. Надявам се да не се налага да показвам нищо. Колко е уверена. Момичета, не дейте. Не! Просто така ли? Тогава ще продължите да бъдете 3 нещастни Бъни. Не сте избрали никого. Това е, момичета. Днес нямаме късмет. Момичета, не се притеснявайте. Аз ще търся мажоретка. Ще търся в целия град. И ще намеря. Благодаря ви, треньор Аби. Няма значение, момичета. Не увесвайте нос. Просто трябва да продължим да търсим четвъртата участничка. Вижте, Бъни все още са в нормално настроение. Да. Какво, Бъни? Провал ли беше селекцията? Жабчета, не се вълнувайте преждевременно. Ние не се предаваме. Ние просто търсим най-доброто и докато не го открием, няма да се успокоим. Ще ядем ли паста с домати? Да!
Не мога да ги гледам. Колко са отвратителни. Нямат мажоретка, толкова се радват. О, боже мой, защо толкова много радост? Побързай! Ето, 3 лате. С канела и шоколад ли? Да. Момичета, може ли да ви поздравим? Почти да. Отказахме на всички, които не стават. Кажи на пица, че искаме 3 порции паста с домати. И двойни! Пица айс, чухте ли? Прието. Купихме ви лате с канела и шоколад. Благодаря ви, баскетболисти, но ние ще пием лимонада. Приятели, а вие вярвате ли в нас? Мислите ли, че скоро ще намерим 4-та мажоретка? Оставете лайк и се абонирайте за канала. Штръкнете върху камбанката и чакайте новата ни готина серия. И Чао на всички!